Земята креша е като пустиня, пътуваш бавно ти към дома. Пътят е труден, бурите стигат, врагът враждебно тебе сега. Не се отчайвай, с теб ще бъда, ще благославя, аз твоя път ще те избавя, ще ти помогна да се прибереш ти у дома. Не се отчайвай, с теб ще бъда, ще благославя, аз твоя път ще те избавя, ще ти помогна да се прибереш ти у дома. Пресичаш чадо ти долината, изкачваш бавно ти към върха. Пътят е стръмен и в мъглата не можеш да зърнеш ти Христа. Не се отчайвай, с теб ще бъда, ще благославя, аз твоя път ще те избавя, ще ти помогна да се прибереш ти у дома. Не се отчайвай, с теб ще бъда, ще благославя, аз твоя път ще те избавя, ще ти помогна да се прибереш ти у дома. Тази пустиня има оазис, оазис малък на любовта. Там ще намериш братя и сестри, рождени мили мои деца. Вървете заедно, съединени, сплотени, силни, вие в духа да поразите, да победите в име Христово чада врага. Не се отчайвай, с теб ще бъда, ще благославя, аз твоя път ще те избавя, ще ти помогна да се прибереш ти у дома.